И здравейте, геймъри, любители на видеоигрите или просто случайни хора, които са кликнали на линка от YouTube. Искам да ви честитя първи март, честита баба Марта, дами и господа. Предаваме една така въздушна гривничка, да си я носи със здраве. Втората причина, по която правя това видео, искам да ви честитя 3 март, освобождението на България и подписването на Сан-Стефанския договор, което вече не искам да споменавам, защото съм много зле по история. Но този празник съм допълнил. И добре, това видео вече ще е качено в YouTube на 3 март. Аз през това време вече ще съм на върха Шипка с отбора Шуменска крепост. Едно лайче за Шуменската крепост, моля. Да, мерси. Имаме си така традиция на нашия клуб. Нашето семейство. Се качваме всяка година на 3 март, се качваме на Шипка, за да отпразнуваме този велик празник на победата на България над Османското владичество. Още една причина, по която правя това видео, е просто да ви докажа, че не е срамно да се чувстваш българин. Това е един от проблемите, които България изпитва момента, когато множество млади българи, специалисти просто се отказват от България. Вярно, че България не предоставя възможностите за кариерен ръст, всичко се прави с връзки, прави се всичко нечестно, но да се надявам, че в скорошно време ще се оправя. И така ли малко се отклоних от темата? Искам да ви споделя това, че аз лично абсолютно нищо българско нямам. Освен това, че живея в България и в паспорта ми пише, че съм българин. Всъщност имам две гражданства, българско и руско. Да. Като цяло майка ми украинка, баща ми руснак и така се получи, че живеем в България. И като цяло аз се чувствам българин и се чувствам горд от това, защото България е славянски народ. Пак се отклоняваме от темата, дами и господа. Да, искам просто да докажа, че дори да не си кръвно българин, може да се почувстваш в тази страна горд от това, че ти живееш тук, ти си пуснал свои корени тук и се чувстваш горд от това, че си българин. Вече не се чувствам горд, че съм руснак, но българското в мен е просто наделява вече, защото толкова години съм живея тук. Цялото семейство ми е тук, приятелите ми са тук и аз в Русия си нямам никого. Така че просто българското наделява и руското постепенно си отминава, защото просто живея в България и обичам и не се оплаквам за сега. Искам да ви благодаря, че гледате това видео. Това значи много за мен. Лайк, че като за Шуменска крепост, така и за мен. Защото съм готин пич. И да. Искам да ви пожелая повече гордост и повече усмивка от това, че ще се наричате българи. Защото където да замените, корените ви ще останат тук, вие ще помните, че сте се родили тук и че сте израснали тук. И пожелавам ви това да не забравяйте от къде сте и да. Благодаря ви, че гледахте. Просто съм малко изморен от всичките тренировки и всичките записи, които правя в момента за Far Cry, за Top Race Division. Просто се опитвам да се подготвя максимално за канала, защото предстои ми състезание по кикбокс, предстои ми кандидат студентски изпит, защото завършвам тази година. И ако бихте могли да се огледате в стаята, която няма да е да направите, цялата стая е просто усипана с дрехи, с учебници, с каски за кикбокс. И да, така де, благодаря ви, че гледахте и ще се видим с вас в следващото видео. Чао-чао!